Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е професор Даниел Вълчев. Здравейте, добре дошли ви. Благодаря, че сте гост на опорни хора, именно в навечерието на Бъдни вечер. Изнасилване или изискване? Какво сътвориха народните избраници с основния закон, професоре? Аз не съм сигурен, че толкова афористично ще мога да обобщя с една дума или с едно изречение това, което се случи. Опасявам се, че дали заради преподавателски инстинкти или просто така съм устроен като човек, но ще трябва малко по-дълго да говоря по тая тема, ако имаме достатъчно време. Конституцията. Това е темата, да. Сега аз първо бих започнал с един виц, който беше много популярен по времето на соца. Защо кораба на социализма не се движи? Защото 95% от парата отива в свирката. Значи горе-долу с Конституцията, ако питате мен и с паметника на Съветската армия, нещата са еднотипни. Това е огромен разход на обществена енергия, напрягане на хората, изкуствено засилване на обективно съществуващи в обществото различия, без от това страната да има, според мен, поне никаква полза. Накратко, преди да кажем по същество нещо за промените в Конституцията, според мен е хубаво да кажем, че един от главните проблеми е как се случи това. В смисъл, че обикновено, колкото по-важни са правилата, които се приемат, толкова по-широк би трябвало да бъде консенсус и съгласието между хората, които да одобрят тези правила. Такъв липсва. Въпреки, че формално събра се минимума от необходими гласове за изменение и допълнение на някои разпоредби от Конституцията, всъщност, моето разбиране е, че в обществото по-скоро преобладава мнението, че това беше ненужно, беше направено по един недобър начин и в крайна сметка малцина са тези, които вярват, че тези изменения и допълнения реално ще доведат до нещо Бог знае какво. Парламентарна република в истински смисъл. Не, това каза Певски. Добре, съгласен съм, ще кажа нещо и за парламентарната република, но преди това да кажа следното. Конституциите, освен че са някакви сбор от норми, имат и една особеност. Обикновено това са актове, които са в основата на един правен ред, които обаче не служат за социално инженерство, т.е. приемаме конституция и сега ще се напаснеме по нея, а обикновено те са завършък на един вече състоял се политически процес. Например, България се освобождава от османско робство и след това приема конституция. Френската революция се развива и на втората година, през 1791 година, вече се приема конституция. Някой, според мен, е подвел хората, които стоят зад тези промени, че те като направят една конституция, обществото ще се втурне да я изпълнява и с това някакси ще се получи нещо, което ние по друг начин не може да постигнем. Обратна е логиката на конституциите, според мен. Второ, това, което се случи, беше в състояние на практическа липса на дебат. Формално такъв имаше, всички бяха поканени и неправителствени организации. Ама не бяха чути, професоре, бяха поканени, но не бяха чути. Тъкмо това искам да кажа. Те формално бяха поканени, включително и магистратурите, включително и неправителствени организации, в това число и Съюза на юристите, различните асоциации, професионални сдружения на магистратите, университетски преподаватели, и т.н. Доколкото аз съм информиран, огромната част от мненията бяха отрицателни. В това число на колегите от Върховния касационен съд, в това число на колегите, разбира се, от прокуратурата, там няма съмнение, разбира се, на Съюза на юристите, ако щете на мои колеги, ако щете на когото се сетите. Въпреки това, нещата, както видяхме, се вървят от само себе си.
На трето място, тази недостатъчна легитимност идва и от факта, че самите вносители сякаш не бяха сигурни в това, което правят. Ако отворите законопроекта за изменение и допълнение на Конституцията, първоначалния, ще видите, че той е от около 10 страници. След първо четене се появиха нови 10 страници, които са изменение и допълнение на предлаганото изменение и допълнение. Тоест, почти толкова текст, колкото беше предложен, бяха и промените върху това, което беше предложено. Това създава едно впечатление. Да, някои наистина са по-скоро повърхностни, дори редакционни, но по-голямата част не са, според мен, редакционни. Това създава едно допълнително усещане, като чили, че има една несигурност, едно налучкване от страна на вносителите по такава важна тема. И от тук сега въпросът за процедурата. При положение, че ти си изменил и допълнил самия проект за изменение и допълнение, възниква въпросът чисто процедурно и допускам, че ако някой сезира Конституционния съд, този въпрос ще бъде поставен. Ти можеш ли до такава степен да промениш първоначалния проект между първо и второ четене? Да, за съжаление, практиката на Българското народно събрание е тъкмо в тази посока. Те много често правят драматични изменения, което между първо и второ четене, да. Изменят един куп други закони, което за мен е неконституционно съобразно, но тъй или иначе това е една практика. Няма ли сме такъв случай обаче, такова чудо да е ставало с Конституцията и ще видим, ако разбира се бъде сезиран, какво ще каже от президента Радев, от Има такъв народ да и Възраждане, да, с подкрепата на БСП. Но, да, но има. Все пак аз съм юрист, между това, че си декларирал, че смяташ да направиш нещо и това, че си го направил, има известна разлика. Нека да видим какво ще се твърди, дали наистина ще бъде сезиран Конституционния съд и така нататък. И сега вече, ако искате, по въпроса за самите изменения и допълнения. Аз няма да съм много остър, защото ако случайно бъда поканен, мисля да дам становище. Ако не бъда поканен, разбира се, ще си давам мнението, когато бъда поканен на някакви други форуми. Да се опитам да ги видим едно по едно. Първо, от гледна точка на няколко неща, които за мен лично нямат никакъв смисъл. Широко прокламираната разпоредба, според която регулаторните органи вече ще се... Това е малко незначително, но ще разберете защо искам да започна с това. И започвате точно с това, добре. Да. Регулаторните органи да се избират с 2/3 мнозинство от Народното събрание е, от моя гледна точка, един удар в празното пространство. Защо? Защото текста, сега няма го пред себе си, но той горе-долу звучи така, че регулаторните органи се избират с мнозинство 2/3 от народните представители, тогава, когато това е предвидено в закон. Но извинявайте, то, ако бъде предвидено в закон, няма смисъл от тази разпоредба. Ако пък не бъде предвидено в закон, тази разпоредба с нищо не пречи. Така че това е една декларативна разпоредба, която не виждам какво толкова промени. Второ, вече нещо малко по-сериозно, въпросът за гражданството. Това е един Какви дебат. Са рисковете? Аз не мисля, че някакви драматични рискове има. Тук целият въпрос е, че това е един знак, много ясен, в каква посока мислят хората, които ни управляват и които, за мое съжаление, имат и мнозинство конституционно. Те разсъждават така. Всъщност няма голямо значение дали ти живееш в тази страна. Достатъчно е да имаш някакви образование, да кажем, компетентност и така нататък, въпреки че, както се оказа, и това не е толкова важно, за да можеш да бъдеш депутат и министър. Сега спецификата в това е, че докато за народен представител се изисква поне 18 месеца последните да се живява в страната, как това ще се установява, също не ми е много ясно, но за министър дори и това не е необходимо. Може ти никога да не си живял в страната, достатъчно е да имаш българско гражданство, може и да не знаеш български език, но ти можеш да дойдеш да станеш един чудес министър. Почти никъде в света българин с двойно гражданство не може да стане министър в обратната ситуация. Това не знам защо го правим, не знам за кому е нужно. За определени хора, прекъсвам ви, но е важно, каза президента Радев. Възможно ли да се прави за определени хора по време на ротацията да дойдат такива хора? В България, разбира се, че е възможно. В България всичко е възможно, но по-скоро имам предвид друго. Че ако това е идеята, това е много жалко. Ние ще видим. Ако такъв човек се появи през месец март, аз съм един от първите хора, които ще бъда много остър критик на това нещо, защото когато се приемат норми за конкретни хора, това винаги е лошо. Винаги, винаги, винаги в света
световната история е лошо. По-скоро на мен това ми се вижда като някакъв нездраво съгласие между различни позиции. Да речем, в случая с Кирил Петков, който откровенно наруши Конституцията, твърдейки, че ще плати там някаква си глоба. Не, само отварям една скоба, за да кажа, че става въпрос за хора, които считат, че когато нарушиш Конституцията, те грози налагане на глоба. Нали, само това ще кажа и от тук нататък всеки може изводите. Да си направи някакви изводи за това какво мислене и дали имаш легитимно, такъв тип хора имат легитимност да променят Конституцията. Но сега, другото, което е по-важно, според мен, е въпросът за правомощията на президента. Разбира се, това е много спорно, доколко обикновено Народно събрание въобще може да променя правомощия. А не би следвало това да е от Велико Народно събрание направено като има едно промени? То по това вероятно ще се спори. Аз не бих искал да казвам някакво категорично мнение, но най-малко това е спорно, тъй като зависи как ще подходи Конституционния съд, дали той ще подходи основавайки се на едно старо решение, номер 3 от 2000-та година или нещо друго ще направи, но това е една специализирана материя, която сега няма да занимаваме публиката. И на друго искам да кажа, че българският конституционен модел и сега да кажа нещо за прословутата парламентарна република, българският конституционен модел действително е модел на парламентарна република. Това е факт. Това добре ли е или е лошо? Нито е добре, нито е лошо. Зависи как той се развива. По принцип, 1991 година, аз съм свидетел, макар и че бях относително млад тогава, и много активно някак си съпреживявах това, което се случва. Това, което се случи тогава, е, че създателите на тази конституция стъпиха върху Търновската конституция. Тогава имаше най-известна носталгия при това, което е било преди 9 септември 1944 година. Възпроизведаха някои от нейните добри страни, възпроизведоха и част от нейните недостатъци. Това е едно старо по-предно поколение конституции. И едно от нещата, които аз мисля, че неправилно бяха структурирани, това беше мястото на парламент. Ние всъщност имаме едно много силно народно събрание, ненужно силно, с възможност да бламира правителството по един от т.е. да му гласува вот на недоверие сравнително лесно, с възможност депутатите да прескачат от една в друга парламентарна група или да стават независими необезпокоявано. И това всичкото и още няколко неща, но съчетано с една пропорционална избирателна система, която надробява избирателното представителството, с един относително нисък прак от 4%, всъщност води до това, което ние виждаме сега. Вместо посоката да бъде към това, тъй като България традиционно, вие може би знаете, вашите зрители знаят големите дебати по време на учредителното събрание във Велико Търново за това дали да има втора камера, условно наречена Сенат, или да няма, и интересните разсъждение, макар и силно популистки на Петко Рачов Славейков, който надделява над тъй наречените тогава стари, които всъщност са много по-млади и така нататък. Но по-важното е, че при еднокамерен парламент всъщност това всесилие на събранието довежда до това, което виждаме в момента. Едно мнозинство, радикално настроено, може да направи големи бели в държавата. И ако това е щогоде някакво мнозинство, което направи не много големи били, поне за сега. Следващи радикални мнозинства могат да направят драматично големи били. Още по-големи били. Големи били. Това е една от причините аз да мисля, че при тази ситуация много по-важно е ние да вървим към това да засилваме правомощията на президента, който би бил някакъв контрапункт на едно такова мнозинство, вместо да ги намаляваме. Сега, ти може да не харесваш Радев, може да не харесваш Плевна или Първанов или който да е бил президент. Но президента не е конкретно лице. Президента е институция. Те се направиха конкретно заради Радев ли? Ами аз такова чувство имам, защото вие си представете обратната ситуация. Обратната ситуация, утре президент е някой от сегашните управляващи в Народното събрание, а пък мнозинството е от някакви техни противници. Кому е нужно това нещо? Първоначалната идея беше още по-абсурдна, да ви припомня. Указите, които президента издава за назначаването на всеки един от тримата големи, макар че те лесно се преодоляват, на практика само отлагат процедурата, въобще да били отпаднали. Защо?
Защо? Напротив, те трябва да се засилят, той да може да отказва, каже, не, този човек не е подходящ. Тоест, ние вместо да вървим към това, да се търсят компромиси, да се търсят общоприемливи решения, общоприемливи фигури, ние вървиме точно към обратното, понеже аз сега имам мнозинство в Народното събрание, ще надмогна над теб. Тоест, защо го правиш? Ще си сложа мой хора да, по всички да, върхове, но, така ли? Но някакси по стар обичай на 42-я паралел, ма ти защо го правиш това? Защото мога. Добре, но трябва ще мога. Ма казвате, това е опасно. Моля? Това е опасно, казвате. Разбира се, че е опасно. Това показва и липса на някакво по-сериозно историческо виждане. Следващите неща, които са свързани с правомощията на президент. Това той да избира при избор на министър-председател с оглед на личността на някои бивши министър-председатели служебни, може би не е чак толкова лошо. Нямам предвид господин Гълъб Донев, разбира се, който е един съвсем нормален човек. Така че, но като ставим шегата на страна, всъщност това създава, според мен, по-скоро проблеми, отколкото решава някакви проблеми. Така какъв чак толкова може да бъде този министър-председател? Някаква зловеща фигура. Сега, тук не ме е имало по някой глупак, но аз не мисля, че е имало някаква зловеща фигура за служебен премиер, независимо кой е бил президент. Това ми се вижда силно така ненужно, пресилено и, честно казвам, може да създаде много проблеми. Веднъж, защото не е ясно дали въобще обикновено Народно събрание може да пипа правомощите на президента. И второ, защото това са няколко човека. По някаква причина, аз чух някакви коментари, включително на министър на правосъдието, как те нямало право да откажат. Какво значи нямам право да откажа? Влизам да ме оперират. Ще ми режат носната преграда. Как не мога? Винаги мога да откажа. Няма такова нещо. Утре като има, да не дава Господе, COVID-26, какво правим? Всичките са болни. Кой става министър-председател? Добре, но това не са ли и ярки политически фигури? Ако погледнем председател на Сметна като палата, логика не би трябвало да са ярки. На БНБ, ама не би трябвало да са ярки политически фигури, но не виждам какво печелиме с това, че ограничаваме възможността на един президент, нямам предвид този или някой друг, да се избере министър-председател. Идеята пък, че този министър-председател ще предлага състав на кабинет, също ми се вижда, как да кажа, чисто книжна идея. Ако и председателя на Народното събрание, това е политическа фигура. Това е ярка политическа фигура, така е, разбира се. А то няма пречка и служебния министър-председател да е политическа фигура. То в това няма нещо лошо. Ние, според мен, отиваме в другата крайност, да твърдим, че едва ли не да си политическо лице е нещо срамно. То всъщност не е така. Ето сега да преминем на въпроса и за прокуратурата. Тя става ли по-политизирана? Ма какво значи да е по-политизирана? Знаете ли кой е главен прокурор в Съединените щати? Това е министъра на правосъдието. Той какъв е? Деполитизиран ли? Що за глупост е това? Няма никаква пречка главният прокурор дори да бъде от определена политическа тенденция. Проблема е в друго, че всъщност прокуратурата като цяло има правомощия, които не са балансирани в рамките на наказателния процес или поне не са достатъчно добре съизмерими с възможностите на защитата. Ако това нещо се оправи, както е в англосаксонския наказателен процес, какъв е проблема, че прокурора бил политизиран? Нека да е какъвто си иска. Аз ако имам силни процесуални възможности за защита, ако той не може да ме неоснователно вкара в ареста, популярно да го кажа. Ако не може да изважда от предварителното производство някакви материали, аз да не мога да се защитя, ако не го бави с месеци, ако след една седмица сме в съда, какъв е проблема за мен? Въобще не ме интересува кой е главен прокурор. Според мен тук ние вървим по една грешна посока и опасенията ми са в това, че всъщност тези, които най-много говорят за морал, за деполитизиране в прокуратурата, за това как искат да изчистят от влияние... Да няма всъщност... над мене само Господ и да. Ти си го избра. Нали? Това беше основното в предложенията за промени. Как да станат и двете? Хем над мен да няма никой, хем по никакъв начин тези хора да не са зависими. Тоест, искам да кажа, те откъде идват тези хора? Нали, някой трябва да ги избере. Народното събрание е политически орган и неговите избори са политически. В една или в друга степен.
Ако искаме тогава да ги дадем на прокурорите да се избере. Да, ама ние не искаме, защото прокурорите са еди какви са. Добре, кой да ги избере? В крайна сметка, между другото, аз макар и на шега мога да кажа, че Платон дава такива разрешения, които не ми се виждат. Едно време се смеехме като студенти и докторанти, но сега не ми се виждат толкова абсурдни. Той казва, че когато всичко е тъне в развала в една страна, жребият е най-демократичният начин за избиране на хора. Ами, до там не стигнахме. Ами, мисля, че ние сме на път за това. Аз не мисля, че даже чисто от гледна точка на интелектуални възможности, аз не мисля, че средния българин стои по-зле, отколкото средния депутат. В този смисъл не виждам, ако ще е чисто езиково. Средният българин, според мен, говори по-добър български език. Според мен, средният българин не би допуснал да има лица с двойно гражданство, не за друго. Те са наши сънародници. Да, но гражданството е само формално-правната връзка, верно, най-интензивната връзка с един правен ред. Но все пак, ако искаш да управляваш някакви хора, не е ли редно ти да живееш сред тях? Не е ли редно, ако ние искаме да изберем домоуправител, някакси той да е един от живеещите в тая сграда, а не някой от слоги да докараме. Който познава проблемите в този контекст. Ами, ако щете да познава проблемите, да знае миризмата на сградата, да познава хората вътре. Ние вървим в някакви такива, как да кажа, глобалистки, на пръв поглед много симпатични идеи, които обаче ще доведат единствено до това, че в България най-вероятно наистина ще се родят някакви нови политически сили, които ще се противопоставят на това, което в момента се случва. Аз поне нямам никакво съмнение, че така ще се случи. В кое пространство ще се родят? В лявото, в дясното? Ми аз не знам дали това е разграничението. Вие къде слагате господин Кирил Петков? Много хора го слагат в лявото. Ами, то, доколкото въобще може да се разбере какви мисли има той, според мен по-скоро това е една формация, която отива по-скоро в ляво. И то даже по-скоро тук неправилно се изразих. Имам при финансовата политика, която господин Асен Василев води. Аз не казвам, че тя е добра или лоша, но тя в никакъв случай не е дясна политика. Това е една политика на взимане на заеми, увеличаване на доходите, което по принцип второто е правилно, но не за сметка на заемите и по някакъв начин свиване. Сега, ако искате, може да се обзаложим, твърди се, че има 10 милиарда инвестиционни заделения. Аз може да се обзаложим да видим на 31 декември до година, ако сме живи и здрави, колко от тях са изхарчени. Защото тихово ги правиш, но всъщност всички знаят, които поне малко са се занимавали с бюджетиране, че на практика това е ти един буфер, в който ако бюджета не се развива както трябва, ти просто няма и да ги изхарчиш. И това се прави редовно. Да, така, и понеже че никой няма ясно да изреве. Да, не, то се прави редовно, но вижте какво става. В момента, понеже ние в момента се опитваме да увеличим доходите повече, отколкото може да си позволим. Не запушваме някакви пробойни, както беше с ресторанти, питейни заведения и там тем подобни. И в крайна сметка ефекта, който ще се получи, той вече се получава, това се вижда по числата. Да речем, Националния осигурителен институт ще има дупка от 10 милиарда, които няма да отидат за други неща, за правене на политики, ще трябва да отидат там. Националната здравна осигурителна каса ще има няколко милиарда също дупка, тъй като 8% здравна вноска не стига. И всъщност ние сами себе си заблуждаваме, че е възможно от тия 100 единици всеки един от нас, който има като заплата, ако отделим толкова, колкото в момента отделяме, да живееме така, както ни се иска да живееме. Няма да може да стане. Просто някой трябва да ги каже наистина как стоят нещата и да си кажеме, че единственият начин тази държава да просперира, страна, не държава, държавата е въпрос на институция и право, но е тази страна да просперира и всички ние като българи да просперираме, е, че трябва, разбира се, да има свободна инициатива, в това няма никакво съмнение, но най-важното е да има целенасочени инвестиции в хората, в реда и в инфраструктурата. Но в този ред, най-вече за образование, за демография, за култура, това е което може да ни направи богата нация. И духовно богата, но и, как да кажа, материално богата нация. Всичко друго е извадено от единия джоб, другия джоб. Ние ще плащаме на нашите родители пенсиите, пък после внуците ще плащат на вече на бабите и дядоци. Грешна политика на финала. Според на нашия мен, разговор сме, политика, професори. Това, да. Каква година изпращаме?
Ами, вижте, най-важното е, че България, въпреки няколко не много интелигентни хора, които се бутат в тая работа, в момента е мирно място. Това е много важно, защото света стана наистина много, много сложно поле на различни интереси. Това беше една мирна година, относително добра от гледна точка на това, че премахнахме и до някъде забравихме тази дивотия с ковида. И това не е малко. Според мен това не е малко. От друга страна, това е една година, в която в публичните процеси, аз лично не виждам нищо. В началото, като бях малко обнадежден, че няма толкова избори, ще има някакво правителство и така нататък. В момента не съм обнадежден. Мисля, че това не дава перспективи. По-скоро въртим се в някакъв омагьосан кръг. При това лъжейки, че вървим на някъде. И разбира се, с голямо съжаление мога да кажа, че това опростачване, което като че ли последните 15-20 години много ни заля, не успяхме да намерим момента на неговото пречупване. За съжаление, положението в момента е такова и панаира продължава. Но, в крайна сметка, българският народ какво ли не е преживявал. Аз нямам съмнение, че преживее и това. Най-важното е да сме живи и здрави, да сме усмихнати и ние, и родителите, и децата. Пък другото някакси Господ се си знае работата. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви аз. Светли празници ви желая и до нови срещи. Професор Даниел Вълчев пред Опорни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19.30. Светло посрещане на Рождество Христово.